След три гейма на ситени с високо напрежение, олимпийският шампион, отборът на Съветския съюз, отстъпи пред българите. Чистата победа бе спечелена с великански усилия на целия ни отбор, в който се откроиха отново Каров с виртуозните спасявания и Златанов с неотразимите си атаки. И трите гейма завършиха с по две точки разлика. Цената на победата става още по-голяма, като се има предвид, че в първия гейм достойният ни съперник поведе с 13-9, а в третия с 14-9.